За нея, за онази специалната, единствената, неповторимата, първата и последната на света, вечната. Тя е начало и край, тя е обич, цялата. От плът и кръв пред мен. Съгласна ли си да се омъжиш за Милен Маринов Момчилов, за най-романтичния и търпелив съученик, за най-добрия пилот в твоя живот? Да. Силни аплодисменти, дами и господа! От Миленчето знаем още от времето на ретро чалгата. Довери ми се, аз съм професионалист.